Нейният диархичен характер, изразен имплицитно в наличието на върховно ръководство на изпълнителния орган, в който наред с президента участва и министър-председателят, според модела той запазва известна степен на автономност и е считан от някои за допълнителна изгода, тъй като би улеснил политически споразумения между различните партии, би възпрепятствал прекалена концентрация на политическа власт, би позволил на електората, благодарение на съществуването на две политически важни длъжности, вместо една, по-често да проявява своите ориентации при президентски и парламентарни избори. В този случай преимуществото на модела съдържат и неговата ограниченост, и това се отнася главно за последно изложения аспект. Диархичният характер на изпълнителния орган при полупрезидентските форми на управление може понякога да носи някакъв шанс, но също и риск, в смисъл, че може да провокира сблъсък между две рязко различни политически ориентировки, за да не кажем противоположни – кохабитация. Доброто му функциониране е свързано както с електоралните въжделения, излъчили президента и парламентарното мнозинство, така и с умението на президента и на министър-председателя да сведат до минимум възможностите за конфликт. Щом във френския прототип затрудненията са били овладени, остава да видим какво би могло да се случи при други случаи. Освен това, полупрезидентския модел изтъква онази степен на неяснота, изразена в непреодоляното напрежение относно ролята на държавния глава като гарант за стабилността на страната и неговото пряко участие в политическия курс. Роля, която е на преден план в полупрезидентското управление, тъй като е юридически признат. В заключение ще кажем, че полупрезидентското управление е модел с изключителна сложност и многообразни възможности. Както другите модели, и той е утежнен от елементи на обстановка, чиято предварителна оценка е изключително трудна. Така че дори повече от другите модели се оказва непредвидим в своите най-съществени резултати.